Прав Рижов Нали някакъв ето канал прав да Рижов говориш, някакъв че да канал може да да си говориш, отправиш че тази да може да опция, си тъй то ще отправиш тази питам, опция, тъй то ще питам. според мене. Не, аз не знам как да те намеря през телефона, ще говорим, аз съм сел от това от компютъра. Аха. Добре, дай ми сега. Лайф, лайф, онлайн. Добре. Детич, моля ми видиш стрима Петич, в моля ми момента. видиш стрима в момента. Да. Как се Как вижда? В се смисъл... вижда до... Трябва ли да цъкаш на някакъв линк или Трябва да направо пишеш ти ще някакъв линк почва да или зарежда направо видео? ти ще почва да зарежда. Като ти Да, зарежда, автоматично зарежда, да ева. автоматично зарежда, Окей. ева. Детич, моля ми видиш стрима Петич, в моля ми момента. видиш Искам на стрима в лайк, че да... момента. Да. Как се вижда? Со... Трябва ли да цъкаш на някакъв линк или Трябва да направо пишеш ти ще някакъв линк почва да или зарежда направо видео? ти ще почва да зарежда. Извинявам съм, че. Ако не е тайна, от кой гора си? Кой, кой? Като ти Да, зарежда... автоматично От зарежда, кой да, гад ева. си? Ако не е тайна. Детич, моля ми видиш Петич, стрима. моля ми видиш Искам на стрима в лайк, че да... момента. Чакай, че стана еко. Да. Шигаме Да, е сега ли? влизам. Да, е сега влизам. Добре. Само да се оправя стрима, Прав защото... стрима, защото... Дете викам в момента стримам на Дете към чета момента стрима платформи на е чета малко платформи е бъркано, малко човек. бъркано, Вкъщи човек. нормалното стримане. Мхм. Така. Еволюшен, братле, аз ще се отправя на Еволюшен, телефона, братле, аз защото ще се почвам отправя да на стримам. телефона, защото... Това имаш вече прайм, Хубаво, може да имаш направим вече на игра, прайм, може слушай. да направим на игра, слушай. Да, съм много слабо. Ама той ако това ще му е първата игра, ще ни трябва 5 човека. Еми, ние сме 4, доколкото знам. Сега ще им дай да влезем вътре в Аши, играта и дай ще да влезем разберем. вътре в играта и ще разберем. Добре! Може да ти засварям, хубаво. Ще започнем с едно отваряне на ковчеженце. Лека ще си схаиш парите. Да, ага. Може ти се падне нещо? Не им Бог знае какво може да се падне. Ей, това ли е еволюшена? Не. Марти, благодаря ти за фалова, братле. Благодаря се, надявам се забавляваш. Моля? Това ли е този? Не, не, това е другото момче. Чакай да сега да инвайтнем Evolution, ще ни трябва 5 обаче. А, сега ще намеря един. Да, да, да го бусни момчето. Ама има, има, да, бачкам пранчето вече. Нап, Да, това е да, знам, хубаво. Марти, здравей! Сетих се, да, аз като ти видях името ми една сетих. Как си, въртле? Пито не е ли на линия? Кой, кой? Хайпа. Хайпчето ли, не знам. Няма кой да баиме. Добре, сега защо от бане 4 платформи, знаеш колко е бъркано, въртле. Ами, О, да. да, въртле, аз съм така, в същия начин, човек. Една седмица съм болничен в момента. И голяма лудница. И стримам тук, се забавлявам, какво правя. Надявам се да приключи всичко по-бързо, да се надяваме. Аз съм от един месец у нас, той ми писна, че седим тук. Запомних всичко на Изус. Кое къде е? Да. Да. А Бетич, моля влезеш само в моята група да видиш шерното ли е нещо, смисъл. Да, е. От групата е шерното смисъл. Да, да, да. Б.
групата няма нищо. Стига, всъщност. Ма ти имаш ли бан? От снощ? Имам бан ли? Не знам, тук ми излиза някакво клипче, където имаш 3 бан и остават. Да. Баннаха машини са ни. Ги стримам тук, се забавлявам, какво правя. Случва се, а не ми излиза на това, на Google. Аха. Чакай да видим тук. Мене ми показва, че е стримнато. На профила, случва се, а не ми излиза на това, в Facebook. Ами да, профила ми във Facebook и в групата, като цъкна групата. Цъкам надолу. Бре, не ми излиза. Видеос. Да. Е, обаче ми пише, че съм го шернал, човек. Може. А, дадоха ми опцията най-накрая. Мога да се обърна страничката в група. Сега ще го направя. Е, сега ще почнем, момчета. Той без това не трябва пети. Да, пети. Не. Мусакичката е в... Виждам, че онлайн е в това. Ама той няма да правим. Без права снига вече. Не, отказвам да играя без правим, човек. Няма смисъл. Ето къде и Маст Гарден. Едно. Его е, може да пускаш вече. Само секунда, човек, защо... Час си мяжи пича. Не, нещо ми се бъгел, съм не ми дава да се направя това групата. Даваха ми обаче опция да си променя страницата в група. Което е много добре, брат. Още взето. Да, бе. Ами, по принцип съм лайв, брат, тъй че... Чакай. Тъй че код такова. Аз съм... Марти, аз съм с намалена резолюция, братле. Всичко. Компа ми не от най-новите, на 7 годинки. И съм с намалено такова, защото и стримам на това отгоре, братле, не питай. Какво стана са? Готови ли сме? Да, ако съм ти пратил нещо, без искам го цъкна. Те ще кажа, ще кажа. Не бе, наистина. Така, имаме двама вюъри. Да отворим едно ковчеж за тях. Ма защо бе? Защо не ми излиза в това? Па не ми излиза. Момчета, вече стримаме и в YouTube. А, YouTube ли си? Да, Марти, стримам в Facebook, Twitch, YouTube Live и YouTube Events Live, което е. Те са две различни платформи, колкото знам. Да, Марти, стримам в Facebook. Чакай да се абонирам за тебе в тубът. Тубичката ми, това трябва да пиши, мисля, че трябва да дам линк отдолу. Как се пишеш в YouTube? Той е със името ми, Стилян Георгиев. Чакай, ай сега ще пробвам да ти... Да. Той ми го обърна на канала, че? Добре, доволен съм. И аз само да му турам една снимчета, че много грозно се вижда, не знам защо. Секунда, сега ще пробвам, значи...
Let's let walk by me. Short thing. Ai, coach, praxe. Nem estou indo mesmo, meu amor. Boa, então. Atkinou outro, vai. É, dá sua vaga. É, tu vai ser youtuber. Mas não sei se eu estou sujeito a mim, se eu estou We will defeat the Metalis. Čeka, čo to zmak pumpele. Ošia prátá pompa. Marti, tu čo by nám aliť malko, zvúcite. Podaj si. Ten vidíme malko tu neliť, ten nektor ima dvoma. Един минус 63. Давай, избеги, бацер, аз се сяда. Е, толкова съм взел и на двамата. Миня, минус 70 и минус 24. И двамата съм с помпа. Шорта има. А, мерси, пич! Еее! Излигаех се. Ох, тихай се. Ох, тука съм. Излезме видеото като шернато през това.
през групчета. То не е групчета, ми е страница, която ми дадоха в момента шанс да я преобразувам в група, защото явно има доста предупреждения. Месец 77 хиляди за 5 дена брат. Има поне по... Айде ла, поправим ги. Аз брат трябва да се тегна. Как си излагам? Не, наистина, не мога убия никой. Една секунда. Някой има ли тука? Ми не знам. Ай, уеш. Една ще са. Има, има. Играй за брата. Няма, аз не съм. Кирф, не ли съм няш? Можеш ти дропна АК. Внимай така някакъв. Tomorrow. Where are you? На работа съм утре. Аха. Perfect. I'm going back to work. I'm checking out. Let's win this shit. Что по коннектору мое? Коннектор. Умря, умря. Умря ли? Да, можеш да има още им. Внимай. Трета бегаме на бе. Бе, да понтваш, а то е чисто. Къде, къде? А, къде? На, а. Ох, ми няма предбред, той ще към вас. Чакай да платна за пари, чакай. Хей, let's kill somebody, man. Съм 7% хедшот. Аре, ще макериш днес. Ние играме срещу силвари. Снубари ли? Силвари. Да ли? Да, заради нашия от няма ранг. Пази само секунда. Конектор. Идеал. Аз съм на малко. Connector има един. Need to change my browser. Браво. Стоп, стоп, не connector. Е, така не умрежи, брат. Стига, бе. Ставим бомба. Къде е? Най-горе. Да. Тей. Усилите бързо. Един брат. Давай бързо бе. Копи with 20 guys. Fucking good. Ей, че съм толкова слаб. Няма, няма, аз съм спрях да се занимавам с стрима, сега ги почваме, брат.
Иди супер, аз съм кефил, братле, утре съм на работа, човек. Няма мога стрим вън толкова снова, ама аз се прибера към 4 българско време и като почнем там 5-6 часа ще направим едно стримче утре. А чакай, то утре петък, бе? Да, бе. То за това си на работа. Да и пак ти от мене. I don't wanna go Friday work. Anyway, I'm good, man. Seriously, I'm getting fucking mental here. Flash him. Let's do it, boys. This is Zelenia. Who is Zelenia? I'm throwing a grenade. No. It's not much. I'm throwing a flashbang. Сайтля? Сайтля? Нет, ситизи. Мурак. Хелам. Конектор. Бей хелана. One toilet. Един в туалетните. Банана. Банана. Get the fuck off from here. Е, бас, каската му набих на то. Я ще чакам ръбе, 25 не мога да целим трезен на човек. Днеска нещо ми върви. До сега. Дано, дано. Днеска ранкъп. А може да играме срещу МГ? Не, не ми се вярва. Не са толкова да. Да. А, затова. На гол са прота. Страшно. Давай, обаче, им дейте трябва, че имаме не калибриран пред нас. Да. Флашкам коннектора. Флашкам. Той умре. За малко ме флаш. За малко ме флаш и мене. Аз казах, че флашкам коннектора. Да, аз те чухам. Докато се усета да се въртна. Па ясно знаех къде си затова. Кинефи. Много под бънка. Къде е? Още едно? Не, ще го уби. Хонг. Много ударен човек, може да си пред мен. Ке го препарирам. Хе хе. Ще препарираш нашия, не от друга. Айде, бой, бой. Майко, колко съм зле? Да съм зле. Оу. Моя. Кампи на нехи. Слао. Дома май лонга. Един лонг. От туалет на лонг. Умрем. Бето е чисто мчето. Конектор има един. Айде от темна. Туалет от те умре още. Няма последния. Последния не е на сайта. Последния ще е до нашата база. Това е, че само да ми е много зле. Да, с понякога го чувам. Не му излезе. Дей сме на малко. Аз съм 95, ама пак. Ти не е тиша. Аз гнем те. Само да ми дойде от дърване за коли, брат. Не се боя, бе. Ай, дай да. Беге. Това ще сейфа, да знаеш. Еми, ще сейфа, ка. Маля, умрях.
Не ти е, а пет за тебе. Не, не, а. Чекай, ще достеш, ето си бомба. Наши не можаха го убият, нищо бях много. Няма е конектора. А от къде? Наши са ги пропрегали. От къде те убиха, балони или от конектора? Конектора, конектора. Грък едва. Грък едва, подгледам. Не, топ конектора. Ми спряха стъпките. Мовей, не мога го оцеля. Ай, клъчваш, че. Кой ако искаш нещо това за сейфай? Няма смисъл. Това е що не? Тук ли те взе? А, не, на балоните. Ау, ау, ау! Качи. Ааа, ножа ти, защо варим нож, бе, брат? Never will you know. Тъй дропна ли нещо? Зами ми CS. Пиша му додава, после му пиша. Пиша му додава нитро по бе. Пиша му пиша окей, чакам. Ми спреси за това. Пиша на дата, като го дай нитро, то ми пиша му додава. А, опре ми се. А, опре се друг път. Скъпник на другия дискорда. Чувам ли се с дискорда? Ало, бе не бе ти... Ти дисконектаме, бат. От дискорда. Е, след тигата ще вляза, че ми забия комп. Орай. Чай да аз да го изключа тогава, да намаля малко лага. That is the plan. Yes. Let us send them home. I'm throwing smoke. I'm throwing a grenade. Има един до туалетните. Конектор. Ето, а, да. Оди клик. Братце. Стига, бе. Баш с мене, бе, човек. Ти баш ли се, бе, брат? Ако ме забият, така се естеш, ще е много. Отзаря, лонга. Къде? Лонга, лонга. Там бомба, със АВП.
Ето това сказан клоч. Някой да го писка ли? Аз, дай нещо. Зад вас може един. Аре. Им банка на левет. Вонг. Вонг. Сериозно леве, брат. Кейс ли отваряш? Глоб ще съм, да. Отвори клуч, ще се падне, ще се падне ръкавици. Ха-ха. На мен от клуч съм, на мен от там са се падали ръкавици от клуч. Що ма съм тука? Какво очакваш? Ха-ха-ха, беше пром, аре хреса. Дай само да ги бим кейс, пром и хем. Имам там да оправя на срещу на стрима. Да, бъка ли сме? Ке те препарирам, брат! Аз обаче опорито продължавам да си говоря, има чувство съм твърда, разреш ли? Между те са съседи, къде бяхме горе, брат, аз ти. И аз си говоря си към банана, туалетни, нали, и те подобни са попълни с основа. Да. Чакай малко, ние сме от дискорда. Ще флашме. Не дей, не дей, върни. Без дай. Ау, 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 аре бе, ще кейбам, брат. Ай, двама конектора. Не дей, смога. Гръб идват. Виж, аз не мога да видим вече. Гранейт аут!
konektora, bak. Are, stay. Prepiš se kot kuči. Само през супер. Нямаш там. Няма време, няма. Мислях се смолкам, а той няма да смолка. 33 дамич, what the fuck. Качва се нагоре. Е, клея. Ще заложа за това към банка. Афернатив. Тете. Тука долу. Кампи ги си. Жилт. Yes. Има банан. Един два на едно. Един конектор. Ну вот, снайпер. Къде? Тук един дук. Кой това бе, братче? Що ми върви така дървено? Гадно ми върви, човек. Последния може би е лунг. Топ слен, май са от снайпера. Брат, взе само в CSGO. Там глупичката. Кое? CSGO, аз съм там. То ме вкарва. В Дискорда ли в кое? Да. Аз съм аз. Ааа,
Чакай сега. Easiest day was yesterday. Let's do this. Мистер Бот. Двама Бот. Магвас. Сайди, блядь. Позже запали к шорта. А теперь до дефиза. Keep using C4. Bomb has been defused. Counter terrorists win. You have any pause? Mr. Chinya, pause. No, I'm still watching. You watch that? Dobra. Добре. Ей, аз купих хемк. Ей, аз купих второ робо. Ще я паза като очите си. Добре, хой бе. Бле, аз ми е. Аз пиша да. Конектор, конектор, двама, двама, конектор. Четко, мапа, мапа. Так, чима, кучи, то еще. Да, на тему, да. Бомба, да, да. Понтро. Браво. А, Хеван. Това без ръж да пази го, брат. I'm not the best player. Няма проблем, няма. Голяма, много тъпа грешка, не мога да оцелим, брат, преди на оне. Тя сега ги изгледал на монстра. Голяма, че скупи хемка и сега не имам пари. Точно? Също и ясно. Ако си бех купил само едно 250, сега ще гледам АВП на това. Те фокуснаха ми на лего. Пак съм на лего. Флаш от монстра. На Б на сайте. И да. Фон. Фон. На Маукса. Не скачат, Хелан. Займи бегеста. Наш стейфер. Какво ще ги пробвам? Давахме им бомба, леве, брат. Ммм, дъп. Не ми налегам ти бомба. Ниш следващи да таши доз вас на Б. Да ставявате. Ма, път тога паши са. Дайте ли там, дайте ли там, дайте ли там. Сетете на сетеш лобе. Ама не всички. Там повече хора, ако дава шутка малко хора и не е забавно. Не, вижте. Ей, бота се на 3 обаваче. Браво, да. Не ръшките, те пак ръшнаха. Не ръшките, не ръшките, върнете на сайт. Сайт, бере. Не, не, идват на бъдето соло. Канека, нека.
горе, да. Не, Филия. Помощь, Б, Б. Вече един. Те нашите си чилват. Защо пуснах ти момчето? Стойте на сайта, бе, братче. Аз съм на сайт, ама... Той нашите си чилва. Малата горе пушнаха, брат. Ей, сега вече мога ръчни, брат, защото губим. Аз съм конектирам. Ай, че ще ме просто, не, не само. Не, не, кажи ми банан. Минали го взимахме. 100% аз гледах на това. Той печерът толкова сме сега. Ай, бе, това е, брат. Загубихме. А те са на бъцко. Ай, брат, ле. Пица да го биш и свърли от мапа това. Ти, кво ми каза да купя? Да клъча, бе? А? А? Кое ми каза да пробвам? Клъча да пробвам? Да. Ех, то не има смисъл, ние загубихме. Няма, сега ще ги бием, бе. Давай ще стрелят си звезда. Бягай в мене малко. Бягай. Опърцахме 5 рунда, брате, сега. Монстр, монстр. Това сега не прави на лонга, внимай. Лива, внимавай, монстр. Тенктър клиент. Лонга ли кара ти кога? Да. Сет. Ще рискам. Ние ще дойдат от вас. Бе на сайта, бе сайта, бе сайта. Ари бе! Сайта! Над са. Сейфът е оръжието. Няма смисъл си бит срещал от снайпер. Имаш оръжие в тебе, затова не го взема. То не ще ти я сломам. Добре, братле. Няма, няма, първах ми тук играта, че. Да. Те няма дота така. То са от снайпера ще ни е проблем. Чакаме, брат, на сайтовете, няма да ни е проблем, обаче ни ги ръшкаме, те начакат нас. Да. Защо ни път не останеме на сайта, ти ги ръшкаме? Нас чака, вместо ние не бъдат чакаме. Така загубихме 3 рунда. Това да почнем за грифинг. Моля да... Искаш да ти дропам? Чакай, дропай. Айде, дай емка. Смехлишката емка. Той пича ми я взе. А, той тъп. Еволюшън, върни се, бъд. Чакаме на сайта и чакаме. Абе, я... Е, че до доктора пробваме. Да ви дали се виждам всем, като са им тука. Долу ли съм? Я сега тука ви, аз ще ходя на бед. Да ви е по-ста. Ако става на бето, да познаваме. На бето ли става? Най-вероятно, може да има и на... Най-вероятно, може да има и на... Поднам се, мишка, поднам се. Сори, сори. Да, сори, сори. Добре, добре, тихо. Тихо, брат, че не мога да ти устрадат тази микрофон. Лагваш. Не на тебе. Да, да, разбрах. Пампа. Да, бе, представай. Биха ли главата на вас, добре? Те хубаво го биха, ма то те знае къде е си.
Кажа сейфа ме, брат, не мога пазим един сайчик на него. Не мой? Построя камп има на всяка. На вас те съдам чилят, бъде. И ако трябва кампин, брат. Аз вирви на един бой, бе. Тази едно пенайти ги продам. Само едно тук пробвам нещо. Ало имам един след мен. В шопа съм. Ала тук е тренил от лунга и ми пиши дали ме виждаш, дали виж пенайтито. Тренил от лунга и две към мене. И дали се вижда пенайтито. Не. Въобще не се вижда. Добре. Значи ще ги скъм. Чакай, къде те виждам вече крест? На бойно. Аха. Ама той ти сигурно не ме гледа към мене. Може да се на бе. Има подредим. Един е на 20. Не съм. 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 Не Само го вземи го и цвърли след това прави каквото искаш. Може да се самоубиваш. Само го изтвърли го. Изтвърли го една там. И го стрелни после. Не мога да взема. Не мога да взема вече. Мои ще го сейвиш. И после ако го вземат, пара ни бият. Я щеш да взема. Какво да седете на сайта, да не виж фейки? Я бат! Ей! Нова! А нещо поне до нея, имаш ли нещо червенича? Не, не, бяха само сини. Аха. Топ някакъв сините са по-скъпи от лилавите. Това е факт. Някой да, някой да. Е! Значи аз съм лилав айтъм, който е по-скъп дори от червен. Бет, бет, аз съм. Който е, бе? Да, ето заваряваш с дънавата. Добре. Ти се скри някъде. Майкл Еволюшен, колко е слаб. Шалчек, шалчек. Ами той е казал, че е много играч. Той вече това не знае. Това се случва. На сайте на Шорди има един във вода. Браво, Шорд е последния. Смокни си бомбата. Най-най-най. Вземи една ока, ако може. Ако намериш... Е, по някой труп... Би трябвало. Няма повече. Аре, ще се баци, още едно клетче ще видим. Али още едно късмет? Да, наемка. Това ми дай наемка по тога. Емката са стат страх, ако не дам. Не, не мога отвори да бъде. Корлишите спадна. Майко... Майко... Пепе Байзън. Та ще на... Та ще на... Може и ще на... Заболяваме като взема бизони, брат. Не бъд, не е лошо, изглед за гъдзон. Бе, бе. Бъса, бъса всички. Ще мина пак някакъв. Не са всички, бе. Ей, не, не, не. Банан, банан. Вземи го и го изфърли първо. Изчисти се от него. Парлях с пистолета, брат. Видя. Всичко изфърляш.
Мишо, не ти трябва на тебе. Брат, така да дойдеш каро бе, брат. Аз ще отивам на бе мучета следващата. Чакай. Аз съм мрях, аз не мога да взявам това. Аре, моля ли се сторите стрима на А, аз и кога ще отивам на Б. Не покажа малко как се играе. Няма, те правят на криви вече, гледай, 2, 4, 6, 7 рунда подред не взеха, брат. А, щяхме да ги взеха. Да, щяхме. Ти гледай само шорта. Аз ще ходя мога сега. Сега ще разбереш как се прави. Монстър клилер. Ръжка... А, аз ще се тъпял съм. Бомбата е шорт, помощ. Окей. О, ма фъга. Идат от къде някъде ръга. Бързо защита на бе. Направи се бомба. Те ще лезат на сайт, наши не могат да идват. Защо не се набутах? One more shot, още един shot. Канапе! Не, отзад. Да, да. Шортът студния, беше. Той не ли много знае къде е това? Ето къде ясно слушате. Но, сайт, ясно. Майка, този рефлекс. Аз ми тъпо, защото бомбата падна на гаря, бе. Аз къде пикна да видя къде е. Да, е, сега ще към па хевам. Да им покажа как си играе с скаут. Сега гледайте как си играе с скаут. Тихо е на сайта. Аз покоя монстъра. Че няма долу. Монстъра. Или шок. Да, той пичи ми излиза на огън. Оцелен на... монстър. Двама коннектор. Минус 76 коннектор. Ей, аз ще пусна нагоре. Де, он е де не знам. Скри се някъде. Отвори, о, не сме му. Това ми излиза на първи фаер, клича. Това е да си карал мотора. Да ходиш да се самоубиеш, ако спеш ги клочен, ще е хубаво. Та си е техния игра заради тоя са от снайпера. Не е заради от снайпера, една ще не мога да дефендат един сайт, човек. О, и това е верно. Хориха пушваха, що пушва ти бе, човек, като тарталист? Тъхам се карам мотора, ай да карам мотора. Ай се заради чиста. Аз не чувам нищо, бе, честно така. Фляо, дясно, чакай. Да, пулите пътна, дебе пулите долу. Ебай. Ай. Няма, бе, нищо не чувам, бе, човек. Да бием джиджито. Кофти, кофти. Не му да ранква, че там се пара. Чакай да съм деранкнал. Не, не съм. Гледаме тебе. Ей, не си, това е хубаво. Не съм, да. А мене, аз нищо да направих на тези победи. Две победи подред. Сега ще чаках да ранк на 100%, ако бяхме дигнали. Те, аз ще пропусна игра с тия момчета, брат. Да знаеш. Аз за Evolution ще играй ли? Ами, направихме една игра. Другия път пак. Ей, какво? Трябва да ранкнем, брат. Ах, хито е на линия. Куме строята? Куме строята? Чай ме. Да пускам ли или ще изчакам една? Къде да съм? Real Lead, thank you for the follow, man. Няма, че няма да играт тия. Не, че ще не играме с тях. О, чекай съм това. Не, малко печелим човек. Правим по една игра.
Не гащи. Чакай, чакай, чакай. Let's roll. I'm suggesting you're a Bulgarian, bro. I guess. And yeah, sure, why not? Let me try to add you. Здрасти, да. Благодаря много за последния път. Да, с удоволствие, следващата игра, че тама почнахме. Тук ще бъдам да намеря в това. Аз тренирам малко, да стана по-бързо е текст и темпо доми, аз мога да влезна в някакъв професионален отбор. Минималните изисквания са само да имаш 5-3 часа компетитив. Много са. 5-3 са много. Аз имаме 2-9 сочи. Това приятел ден. Всеки ден. Само знаеш, че сме мисля кранк. Ако не те бърка. Не сме един от най-добрите. Да, не сме най-добрите. Въпросът е забавляем. Зад нас има един. Няма следваш по мене. Убий го поне, моля те, да не му убие мен. Май бе лоби. Да, знам, че има един биха каница. Тройка да брат, бърсай, я бе? Оу, мало лага, там е любимо. Давай, на мен нещо си много гадно ме бъде, дете ви към чаро и на още... Ето, виж, ето ме любим тази пенца. Не. И е зимова, естествено. Не е лошо да ти кажа честно. На зимова е малко по-хуб, обаче. Hello, team. Hello, guys. Hello. Hey, LB. Let's go B. Where we go? Up. Чай те мютна да не те че от двойно. Стерс. One. Under stairs. Two. City, city. Okay, okay. One, just one. Don't worry for them. The job. I am planting the bomb. Oh, you spy again. Bomb has been planted. How many got one? I don't know. Get us good one. I know. I'm going to spy. Or not? Guys. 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 Чай грин. Аз забравям, че съм те мютнал. Ще се обариш? Аз ще правим още най-еко. Не ми да, аз си купа оръжието. Заби ми цес. Пак ли бе? Казах ти да спреш хака докато сме на стрима. Не, нещо лайфа пак. Сега какво станеш? Трябва да джойма си оно. Това е, ти си... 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 Да паузвам ли?
Ne, jaz vlezem. Don je... Don pal. Kje smo? Ajde. Ajde, smo to bobčiga. Aha, aha. Kitchen car. Ne, ima nov malo kjove mojt. Ček. Lele. Za malo ta ubije. Bombata je bad. Good job, guys, good job. Nije ti ubihte. Vegi ubihte. Аз седях с кръстени ръце и просто блях. Няма значение. Това е... Ти си духом с нас. Бе, сайн ти спа над вера на някакви ръкавици. Да, но бе, човек. Първо съм над... Това не смисъл съм първо съм на над 1400 човек. И... Само движение. Да, почвам. Да, слушам. Дето ви съм, първо съм над 1000 ковчевища, поне 30% тяхто тяхто е лоса. Зад мене е. Апс има един. Двама. Тулапс. Що така на лагер? Я ли го къде? Стига бе, бате, защо ми върви така дървено бе? Май навече 100 отляло. Направо на префагни ги взема на то отляло. Не трябва. Аз се обърках от това. Ти ми кажеш това от ляло, аз оглавата ми е това от дясно. Моя грешка, извинявам. Мене бе. Хайде бе, моля ти най-м ръкъв да ти... Аааа, сектар ми на какъв пърпа в плечето. Стига бе, аз не е трябва. Кста трак е жди? Кой? Не е лош. Алоха. Алоха. Ще ходим на Хавайт. На Хавайт. Гледай. Какво прежа? Отворям си браузъра, пък браузъра много ми товари. Защото съм сега... Да бе, ясно не. Джангл. То аз по компето да излезе, а? Кичен. Шот. Албус. Window. Дама с прозорец. Шот. Стига, ари бе, човек, защо така тъпо ми вари играта? Даже не бях презерен. Finder. Кой постоянно влиза и излиза? Не, не успях, така че тук долу. Ико сме. Да знаеш. Еко. Секунда, че ми зарежат настройките. Отканах му на моя дигала. Ха-ха-ха-ха.
Как я нула кила, э? The bomb is on the ground. Yes. Какво е? Какво стана? Май френд си с бомбата. Чакай, че аз се шашнах, брат. Някакво момче. Реален. Ма добави, само погледнах профила човек. 8000 и 200 часа ведеш. Ще зложим. Аз съм сега един дупче. Това си оно ще е глобал елит. Ако е толкова. Обаче стрима ти и после може да му хвала на това, ако ще стрима. Ако не ти проблем. Това ще е добре. Защото ми дали хвала. Maybe one with an 8. Be safe. Let's go, my friend. I'm throwing smoke. I'm throwing a flashback. Flashback. Smoke! Something I'll shoot on. No, I'll finish it. Throwing a flashback. System. Trash is out. Take him now. Connector. Oh, oh. Kitchen. Oh, me, yeah. Той се подиграва с мене, брачи. Той се подиграва с мене, тъй как съм ударил само два пъти 50 съм го взел. А той човек ма бие с скаута, колко време. Няма, не ми вари игра. Не като... Просто ми вари игра, да се моята игра не ми вари. Дай на мен искам да ми върви. Ние пошахме да обрема след това. И аз съм с помпа. They're out of kitchen. Right. Last challenge. Nice. Bye. Върнах ли си видите са ни, дай си ми уръжен. Нямаме бе. Ой да, знам. Той има и още един нож, който го продава. Кой, аз не? Да. От Карегина? Поднали сме се. Ще ти редри. Ще ти редри. Предложил два дена удари. Чакай, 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 иска да питам нещо. Брат ми питам и да дадеш другия ти нож. Давай 200 лея и твой. 200 лея и е мое. Повече на между, продава се вижда и Get Ponder, чисто взема от него. Това са 300 кинт. Даже повече. Ами не, 200 и... Там нещо. Но, колко ме взема? А? Не, не взема. Какво? Ма нужда му. Ммм? Нужда му има студа. Какво за нужда? Джангл бонд. Нужда има студа. Окей. Оу. Не знам. Не знам. Какво ти любимия нож? Друзия нож, тук ма е. Чай само седни как беше. Секунда, че току-що ме баннаха от CS обществото. Флип найф. Москва? Той е... Дето е, Дамаско стигурите от другия, с лилавката вече.
Optimul nu s-a stat, stat. Няма стата как. Ай, бе, бе. Аз продавах един със стат страйк, защото той изпълнят. А той със стат как ли, а? Да. Там ако можеш да си. CS GO BOA. Не минава от там, бе. А тук какво са? Marble, Fate, Minimal Web, Butterfly. Factory New. Go Plan Bomb. А, не, Factory New. Без стат рак, не знам. 800 паунда. Ще се вкара до пари? Не, той не го е купувал. Той ще стара ежедневно. Не, ще стара вече 10 кейса, както си да не. Нека да бъдат 2-3 лева плюс човек. Това не е пърнаха твоя човек. Ама чак пак тая банна. Ми не, в смисъл ремовнаха от групата общо взето. Но ти пак си плезен. Добре, аз тренирвам, като е стана една седмица група, но там не е някакъв проблем. Не, може да защото ми говоря на английски. Чем го речи би? Полагам. Чет го общество. Може. Не би трябва да има ако значение според мен. Ако е английско, да. Ако е българско. Ще знаме една група българска. Да, това е българско. Да, значение, каквото е това. Windows. Какво ме е иди? Rush up, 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 rush window, rush up, right corner window, nice, rush up, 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 Тоху. Аз съм ледавом. Пазиш ми? Ага, пазиш. Пазите. Ти за шорта ли спон? За шорта, да. Обаче не гледам шорт. Ох, аз съм тук не събай. Не, че аз не много съм добър. Да не получа някой изненада от зад. Има шанс, бе. Аз съм на пет кръв, трябва бе. Бегай. Бегай, бе. Бегай, бе. Бегай, бе. Бегай, бе. Бегай, бе. Бегай, бе. Аз си гледам стрима през тези същество. А, не. Това е друг човек, бе. Дикой! Give me this, give me this, give me this. Thank you. Flashback! Оп, оп, sorry. Мидова, мидова, ръжка, мидова. Мидова, мидова, мидова. Should be connector. Stairs. Окей. Чакай да зарезак бомба. Should be connector one. Трябва да спрям да ги заобиколим. Тук е, connector. А, това е това за си. Stairs, пон. Jungle, jungle. Stairs. Биво! Найс. Ти бери този джунгла? Да, е. Да, е на печ. Давай, ако е, давай. Криво, след. Гледай ми изцете. Гледай изцете. Браво, е. Казват ми, че
content? Content not available. Like, how? Да но я спадну его флага с сервера. I'm throwing smoke. Move, my friend. Дай на мидра ходи. И тут one, maybe me. Внимайте. T-base. Ты заправишь ли? Да, maybe up. Nope. И выходим, знаешь что, а? Ну, наверное. Купи си нечто, не вещи, знаете, бон. Не, я снимаю опять. Behind. Защо презареждал? Либо на шорта. Да, свернули. Ай, вами. Go ever. Was it? Maybe. Maybe CT. Сейчас взял бомбу. Вышка смеет. Где рычаг? Решет ли? Да. Вогни. Няма, но говни вырится, если не что. Да. Сейчас ты глянь, да будет тихо на том. Ты не помогаешь на мяч. Ты его убегал. Нет, то я вернул. City XP. Окей. Flashing. Watch, 3, 2, 1.
Jungle stairs. Big stairs, huh? One team, one team. One, I want to make one. CT, CT. No, no. Box, box, box. Box. Може би рампа, може би... Не, бокса. Флайж го. Само то... А, те са двама. Давай. То не го е фанал флаш. Сега ще кампи. Убеде се, бро. Да, план. Ако искаш те в КВ5, който искаш кое. На малко е, що не може да бъде сега? Членът е там, да. А може джунгъл да дойде. Без джунгъл. На скоп. Плейтайм. Идва. Когато видиш бомбата, на нож, на нож. По него уби. Ей, защо бе, човек? Сори, братле. Нищо е. Тръгнах да стрелям на резата този път, го цели и поразва. Тях съм малко на рошо, да видя, нали да не е в някоя друга позиция. Мама. Гледаш винаги как ти се стрелиш там, където е той. И стреляш пред тебе. Давам пример, той може да се завъртява леко. Ти да стреляш към бомбата, вието обаче той е пръвно да е до нея. Ама ти стреляш на страните, флаш, флаш, мит, мит. Офига, найс флаш. Може би, да. Прозорете, мъртъв. Внимаеш за шорт. Смок на шорт. Няма, много дървено ми вари играта. Айде, мен ще си няма е... Ти си АВП ето готвен си. Ах, е моят пола. О, дай. Не ми сега, че ще бъде, че е... Anybody wants drop? Да, това е... Това е... Аз взимам това съм и любим тази пет. Ааа, хубава, да, да, да. Хубава, да. Само по съста трак да ги вземеш. Аз го имах преди, това е дрима човек, обаче не беше със тази страх и... Але, кирал ти го. Само можеш да си го вземеш, ако го поискаш. Ти можеш да вземеш почти всеки скин в играта, който поискаш. Да, бе, ама... Аз ще му стих за тебе, дом, боги. Е сега. Чакай, бе. Е, Сашило. Оха. Топа на себе. Джо-джо-джо. Най-трой, най-трой. Това от прозорите е една в ляво, е на съндъка. Ей там. Флешбек. Виеш лица, ей там. Thank you, thank you. Браво. Пак че ме изкери тази игра. Нашия ме флашва. Видях да. Аз гледам. Грин, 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 грин. Good to know. Ще кача ли имам бокса? Или аз ще кача? Аз мога да качам, да. Само секунда.
Remove any doubts in your head. It's us or them. This beat. We know. That be abs. Tema, nema, nemo. Но ти направо купи няколко блоки и си започва ги отваряш. Колко е един по един. Дай ми го, бе. Знам, че имаш два таки. Подай ми един, за какво са ти. Maybe. Апс. Yep, step. Не трябваше така да става. Никак не трябваше така да става. Скочи ми на глата за това. И не мога ми се ли щипат. Дал се, братче. Да, може да не се ли щипат. Издал се. Да, ще съм с Огън. Става да искам бет. Аз ще на бет. Ще ги пробвам малко, защото... Той аз съм бет. Вау, Найс. Тесана. Абе, бретле, само ми чупи за силката. Аз къде ще побутна бе, побутнем леко така. It's nice, too much nice. Как мы взяли приколен дивон, да? Ай, мэй. Когато съм на... Чик отива на, ама цели отбор трябва на кама. Oh yeah. Чимам до туалетната. Поставим меня легун, замахнули его? Да, да.
Let's go, fellas. Hold on. Бетчица. Нет, это ты. Under one. Не могу вот лет снизу тыгла. Не могу. И на андага. А, еще не играл. Don't push them. Pode. Смен до бокс. Раз,
One palace. Thank you. One palace, a lot ramp. Two palace. Hey, mid. Bravo. Go. Yeah, yeah, coming. Why no one's B? What the fuck? Come on. It's B, guys. Bomb is B side. One short. Short, low HP. Bro. Nice. Тоа как ме спасени, ја ти кажем човек, ќе да се умрат. Аз си мисля, че си мъртъл даже. Да, аз бъдме добър, обръвам винаги, тъй. Да имаш и трябва и хора. Не трябва да взема АП, ама нищо. I'm gonna go build it. Да, сега едно с автоматичен снайпер. Рам, рам. One more ramp. Maybe this time, eh? Да, я, айде, рапорт. Не ме знай, каска ми бия. Надо ще съм. Да, чакам да ми пикнете, ако взема един. До тебе! Аз не бе, аз знам, че там трябва да гледам, бе, човек. Аз знам, че там трябва да гледам. Е, той имаше и апс, щех ти гледам. Да, бе, ама ще да си го убил от шорта и после ще погледна апса. Шашнах се. Де се да става? Ей, ти сам. Ей, така си гледам с мен. You beat me to A, one me. Move out! One up.
Maybe. Maybe. Flash, tight, tight. Get C. Dap up. Someone stay baby. Arrive, brace, come brice. Jungle. Nice. Asta și găsi na camp. I'm going to go to the next one. Power. Dot sana. Няма никой шорт, ти си там мале. Мисля, че е спал. Maybe to spawn. Yes. Паус. Бот лот. No. Я паус, бот. Браво. Ай, много пашна. Кин мене ме пашна. Трелех пашка. Трелех пес плаваше. Дай ми ти ок, скажи ми апе. Или аз ще играта, аз ще играта, ай. Е, пачка ти клещи. Давай нещи да спадам, бе? Час, купе ни клещи. Е, сега ще долу на бед. О, спеша съм. Bombi. Let's hear the bomb. Nice, good job, GG, good game guys. Good game, thank you guys. Bravo. Sada izpus ne bomba ta. Майко. Bingo, bango, bumble, fish, bash, bosh. Трябва да победна. Вчера да видим това момче ще играли с нас, но той е много голям ранг човек, 8000 часа, 8000 часа човек.
inch to the host, eh? That's too much. Това, the host. Ама не, той е професионалист според мен, човек. В смисъл, да, да, той ще изтримва явно. Е, бе, как да си? Да, минеш ли? Да, минеш ли? Чакай, мам. А ти го правиш бавно, бе. Правиш бавно. Правиш бавно. Ясно! Те, бре, бат. Остатък. За... да си... Не, бе, какво направи? Аз си дърпна хайте ми, тебе. Обаче тия двамата бата са големи лигофрени, как паркират тази джипка? Остава аз. Оправя. Знай. UMP-то за мя, ако искаш, то е хубаво също. Аз съм. Тигана, бата, мога ти пази само дупето от куршуми, не друго. А, зал. Иначе... Това тиганче нищо друго не прави. Са на моето го, да бигам. Ти ако имаш first kit или first aid или такива, или, или бандажи. А не ми дава с това, с бандажи ми да. Знаеш как мога обърнеш кола, да обърнеш колата с гранат? Не му нужда, това има да. Това... Така му върнеш, че е да намали. Е, там е на пътя. Предполагам, че няма да играе. Ало, чуваш ме? А, добре. Предполагам, че не играеш, защото виждам, че той е хоста нещо. А, някой друг стримче. Добре, добре дошъл отново. Само секунда преглеждам нещичко и ще направим още една. Не, да. Иста, тъпиш бейс, задържиш го и едновременно тъпиш се и да... Помоте една хорна, не знам. Не мене не става. Не мене не става, давай смисъл. Тъкнеш CD и Space. На Space-а първо да се. Е, така. Ма бавно ли те пак или бързо? Е, е, много малко аз вече вече спирам. Ако не изборвиш.
Не знам, аз вече да бех повече. Ако сега ще лапна да се... Искам, че си лапна по-голем. Присед, присед, след ми F1, не F1. Ще ти да ме зареди? F1 и Disable Warp Set. Аз разбрах защо, сега само мога да направя група. А преди аз съм направил страница, аз не искам страница, аз искам група човек. Тома не сега гледам и пиши ми, че нали там уж да го направя на група, ама нещо... Дежаствам. На нещо ти да. Да, напълно. Ами като цъкна нали на там... Create group и толкова се обори. Сега ще кажа. Пиши ми нали create a group for your page. И там като цъкна просто... Прайш ли? Забива на този екран. Добре. Не знам, аз съм 1 милион вече. Постим на ер, там ще дръсвам. Лежит. Рандес хвърс? Така? А, сега си. Чекай, че не говориш. Бата ще ми да точки е, пак не е. Не знам също да стоим по право. Те да също по право, че не е по право. Никъде си няма. Не, по... Не знам, аз... Това е бързо. Ще е богато, това е бързо. Така. Ми, на тези трябва е бързо. Проекът е бързо. Бързо такова е за... Тъй, нами... Ма ти взимай само от мене, моят страна. И всички ги взимат от мене, че ще... О, малко аз... Това е линк на пейджа към групата.
Не знам. Е, това е добра постига. Аз не съм приел всичките 16 милиона. Нека. Аз може и още. Ще да ми да спаднеш? Спаднеш? Чикай, че това говоря и се боси. Минало. И да спаднеш едно. Набим се. Ето, първия мерцес, първия мерцес. Да, не, пука. Секунда. Ето го. Това не е спрятано. Толкова простеро вика. А, ще набишем сто. Влагнем и серверата му и минава с дейко сила. Това, което са получи да бъде. Получи да тръпвам за то, че е самата. Даже ще отира на топ едно от това. А, не знам да се прекрасно. И не знам къде съм. А, е това е друго. Сега готов ли си? Или още правиш нещо? Още не. Само секунда. Извинявам се за забавянето. Сега се пускам. Още малко не става. Е, на мълчи, бил съм гледа, на милион пак спрех човек. Тай си. Почи. Почи. Едно попи. Ти? Аранде, ти ли си пукшета? Ти ли си пукшета на аерон? А, ти е какво ще най-е? Но се снима богатите. Това ще пак ти пак? Това ще е хубаво да махнат 3000. Добре, няма значение, после се занимавам с това. Сега да си пуснам пак стрим, че да го виждам на живо. И да разцъкаме малко. Та не кричаш. Ти пред моста ли минаваш? Та не де чакай, от тебе наш пред моста върваме. Аз сега ще минам пред моста. Como se me viste? Os combinados estão. Tá cá, dobre. Mas nem me gaste do vinil. Vinil que não são gupos como? Não posso nego. Ah, dobre. Dobre, que é new train overpass. Não é, mas nem overpass. Да, защото че го играхме. Да, пускам. Пускай. Да. 600 хиляди, какво е? 800 вече. Милион. Паси. За кое е? Запускам на играта и за 2 секунди. 500 хиляди станаха на милион потребители онлайн. Ха-ха-ха.
12400. Надеялся. Надеялся. Надеялся, спечеля. Ну, а если? Ты слышал босс? Слышал босс мола, to jsme počal smrt. Dezinfektant. Já, dobré, antibakteriálně kterém. Za kvě. A, da. Pokáže kupa to, da? To mu ti daj zvěstný. Ne, ne. To už dávno nám izhled. To, ne, ne, pusnech notification v tvo. No to jsme i počel smrt. No to kupa tady pusne na notification. Jo, pusnech, že streamujeme v tvo. Aha. Давай, давай. Дай звезду. Погоди. Hello, team. Hello, team. Hello. Hey, Robin. Where are you going? I don't know. Maybe 8, maybe. We have Stalin in the middle. Stalin. I'm going to back to them. Cookies? Dobra, dobra. Master, green. Ja nie mam tu miraczka. Jeste? Aj sam si kuczy. Mam w 300. Mam w 300. Aha. To ty czuł, jak podkluczy. Ale pa... Či do také skvělé. Neznám za co. Uvidíš, co jsou ty nejdáte. Je to daleko či? Je to nestandardní. Dávět se. Jasně vědná. Možná. Dávět se.
Трябваше да го правиш. Със скока. Трябваше да го заколиш. Трябваше. Той ти чу как да кричи. Да. Ама не ми дава точки, ама Oh yeah, wish him yeah, covenal. Wish him covenal. Throwing a flashbang. Almost button. No. Nah, не напрат на нищо. Why me? Every time. Ничего. Да бляха, муха, у него минус. What do you say? 800. HP. Давай, давай, пошли. Ай. Нема си получиме този въпрос. Амай. Че имаме. Бомб, be careful. Кой дроби този бомб, брат? Аре, разби бе, гайс. Разби. Why did you go with the bomb? Actually, I'm gonna play solo now, man. Trolling. Yeah, what are you doing? One wall. Great, one wall, I did. I need to kill my... She's nice, no, bro. Was it really? That was it. Усещам го. Don't worry, I'm here. Той един ръщо. Мисля заради галева. Ако ги вземем на еко. Това е еко ли? Браво е. Гол, гол, план, план. Наймка. О, това е. Да. Че ще само убиеш? Ей, само аз съм мрага, бе. Да, много ли учи? Can you like not rush? Wait still 40 seconds. Нито един кил. Аз така починах и минава. Don't show you yourself. Nice looking, nice man, man. Yeah, it's coming. Я не знаю, что это не. Не, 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 не. На вагоне има один. А, да. One left. One right. Шлявай, шлявай, ясно. Не. А, да.